ме така, ти не ме лъжи. Нека с добро да се разделим, никого да не виним. Хипноза си ме на мъж, владее моето сърце. Хипноза си ме на мъж, така различен от теб. Папараци, видеоколекционери маняци, GSM репортери, дойде и вашия час. Благодарим ви за уникалните кадри. Вие успяхте! Показахте ни днешните звезди такива, каквито никой не ги е виждал. Такива, каквито и те самите вече едва ли се помнят. Продължавайте в същия дух. Нека с ваша помощ архивите са живи да стане най-гледаната рубрика по телевизията. Вие пращате, ние плащаме. Една жена с коси прекрасни и две очи, тъй черни.